Трябва да проверя скоростта на подаване. Първо трябва да изберете бързото и след това натиснете менюто. Добре. Изберете без 100. След това потвърдете и проверете номер 2. След това потвърдете. Тук има скорост. Можете да направите по-бързо. Проверете. Можете да проверите скоростта си първо и след това можете да регулирате по-високо